Здравейте, скъпи брати и сестри! В момента потегляме за древния град Филипи, потегляме от Солун и отиваме да вземат нашите брати и сестри водно кръщение. Виждаме се там. Айде, чао! Здравейте, скъпи приятели! Току-що пристигнахме на Света Лидия, първата жена взела водно в Европа. Току-що пристигнахме. Сега отиваме към реката. Тук пасторът ни прочете историята за Лидия, за първата жена кръстена в Европа. Уникална история в Деяния на апостолите 16 глава от 11 стих надолу. Може да си я прочетете, уникална история. Сега ще видите както е реката, точно на мястото, където се е кръстила Лидия, е направен един кръст. И на този кръст ще се вземе водно кръщение. Хайде, елате да видите. Ето тук Павел ги събираше, ето това дървото, където беше, един кръг и се молеха. Ето тук се молеха богобоязливите жени, точно до реката. Ето го кръста, вижте. Ето го кръста. Царе, да го величаем. Тук нашия брат Минко взима водно. Наистина Божието присъствие слезна там. Беше много силно. И нашия брат се новороди. Слава на Бог за всичко, което прави. За църква Божествена благодат. Обещаваше влезна в за живота и имоти всичко това, което приготвила Ишо. Да бъде всичко разрешавано да е в името на Отца, Сина и Святи Дух и ние водните. Правете това, чрез вяра Бог ще ви цари. Тук пастора помазва всеки един от църква Божествена благодат. Наистина беше много силно. Бог помаза всеки един. Слава на Бог за всичко. Слава, слава и чест. Кажи им какво е това, пастора? Това е тъмницата, където затвориха апостол Павел и Сила. Бяха затворени, заключени тук. Те проповядваха среща на амфитеатъра и така събраха лъжебратя, лъжесвидетелстваха против тях и понеже изгони нечист дух от една жена, която досаждаше на Павел и Сила, всичко се описва в Деяния на апостолите 16 глава. И заради това ги затвориха тук в тъмницата
И те хвалиха Господа. И докато хвалят Господа, земята се разтресе, настана земетресение. Оковите паднаха и вратите назад на тъмницата се отвориха и излезаха оттам невредими. Имаше един римски войник, който тръгна да се самоубие, понеже затворниците са избягали. И Павел каза: не дей да си вредиш, човече. Исус дойде да спаси тебе и да те освободи. И така той прие Господа и този римски служител повярва в Христос, приел християнството с дома си. Елате тук, вижте, разпръснете се. Ето това е тъмницата. Ей, Господи Исус. Ето това остана от тъмницата. Искам само тук да ви прочета. Останете там, да помолиме и на това място ще паднат вериги. Като Павел ще пея сега, ще повдигна към тебе глава, ще се хваля от Тебе сега, ти си вечен. Не разбирам аз нищо сега, но избирам да се доверя. Да ще пея за Тебе хвала, Ти си с мене. Благодариме Ти, Господи, за честта и привилегията, че можем да бъдем тук на това свято място и да отдаваме хваление и поклонение на Теб, всемогъщи Отче. Господи, благодаря Ти за моите брати и сестри Дева. Знам и вярвам, че днес съдби ще се променят, животи ще се реставрират, огънят на Святия Дух ще бъде възвърнат всеки един. Господи, благодариме Ти за всяка една верига, която е паднала, за всеки един кораб, който е бил крушен, Сатанинското царство днес падна, Сатанинското царство днес падна. Сила, слава, величие и поклон на Тебе, Татко мой. Благодариме Ти, Исус. Благодариме Ти, Боже святи. Благодариме Ти, Дева. Величаваме Те, хвалим Те, Боже. Нямаш подобен. Алелуя. Благодариме Те. Вижте, хвалиме Бога, молиме се, изгрява слънцето на правдата. О, Боже, благодаря Ти. Алелуя. Алелуя. Точно в молитвата, в хвалението, Исус ни показва, че Той е с нас. Алелуя. Изгрява слънцето на правдата. Върху всеко едно семейство изговаряме радост и окови да паднат, атаки от неприятела. Вън в името на Исус. О, Боже, благодаря Ти. Слава, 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 слава на Исус. Слава, слава, слава на Исус. Как да не Те хвалиме, как да не Ти благодариме. С какво заслужихме това, Боже? Какво си видял толкова в нас, Боже? Господи, благодаря Ти, Боже, че Ти ни избра и видя сърцата ни сигурно, мислите, Господи, че са приготвени за Тебе. И така ще бъде до пришествието Ти, Боже. Ще бъдем готови за Тебе. Да, Господи, винаги от Святия Дух да ни уведеш на такива места да Те преживеем. Сигурно тук бяха събрани тълпата, Павел и Сила вътре и мислиха, че ще разрушават Божият план. Мислиха, че ще вържат Божият план. Но няма сила, която да задържи Божието присъствие и силата. Земята се разтресе. Така се казва в Словото. Когато ръмджи лъвът от Юда, земята се тресе, скалите се разцепват. Небето не може да си намери място дори, защото един ден Бог ще го свие като свитък в ръката си. Толкова е мощен и силен. Тогава излезнаха от тази тъмница. Това не беше техният край. Те не се плашиха. Нямаха страх в себе си. Защото когато Святия Дух живее в теб и царува, ти не можеш да живееш в страх. Ти нямаш право да живееш в страх. Защото Исус казва: всякакъв страх, всичко това, което пречи, ще напусне. Защото къде е съвършената любов на Бога, там няма страх. Здравей, пастор Сашко Томов. Здравей, Найдене. Как се чувстваш, пастор? Ще се постарая
а, да, да ти кажа, трудно ми е, да ти кажа, защото чувствам много неща. Първо, усещам пълнота. Усещам, че наистина преливам от радост, от преживяване в Божия дух. Сърцето ми се радва, когато ходя на такива места, защото дори от дете чета Божието Слово, Деяния на апостолите. И това, което се описва в Деяния на апостолите, 16 глава, от много години и от дете дори чета тази история, когато Павел посещаваше Солун, Филипи, Коринт, Ефес, Тиатир, четех тези неща, дори много странична литература съм прочел за Павел. Той е един от моите любимци от Библията. И винаги, когато прочитах тези неща, бях с голям интерес. От малък, когато четех нещата на Павел, правех си картина, когато четех, че идва в Филипи и проповядва, като че ли си правех картина, че аз съм там. Че аз съм с него, че аз хода по този пазар, където проповядваше амфитеатъра. Но дойде денят да дойда наистина на това място, където е проповядвал. И затова това ми е една мечта. Важните неща се решаваха тук на това място. На това място съдилища съдеха, дори се биеха арени, мероприятия, както примерно във всеки един квартал има площад. И каквото се случва, то се случва на площада. Всички знаят. Всички знаят, за да знаят всичките. Примерно сега ние правиме евангелизация в Филиповци. Къде ще я правим? На площада. Това е амфитеатъра и тук се нареждаха хората. Проповядваше със сигурност. Със сигурност. Буквално не е описано, но със сигурност е проповядвал. Пасторе, какво правим в момента? Ще вземе го спомна. Наистина уникално преживяване. Представям си преди хиляди години какъв е бил този град. Благодариме на Господа. Боже, благодаря ти, Боже Исус, дай живот във всеки един сега на това място. Боже, благодаря ти. Живот и то живот в изобилие, защото беше разчупено Твоето тяло, Исус Христос, там на кръста, на Голгота. Господи, ето тялото ти, ето частите, съединени в едно, Боже, защото Той се разчупи, но съставлява едно тяло, цяло тяло. Боже, благодаря ти. Ние сме тяло Христово. Така взе и чашата след вечерата. Нека да благодариме, И каза: Господи, благодариме. Халелуя! Халелуя, Исус! Това Сергий. Алелуя, слава Тебе, Исусе, благословено да бъде името Ти. Тонка, може ли да ни снимаш, брат?
Тук с църквата сме се запътили към амфитеатъра, наистина уникално място, божествена красота. Божието присъствие просто се изливаше там на това място. И благословени. И ето дойде времето, което четех много дълго време, Деяния на апостолите, дори Словото, и прочитах и минавах между тези редове. И ето дойде времето и аз от това място да ви кажем, че Исус Христос е Господ, че Той е Божият Син, че Той възкръсна от мъртвите на третия ден. И стои отдясно на Отца. Отец изпрати Синът си за нас. Името му е Исус Христос. Алелуя! Алелуя! Ни изпрати Святия Дух в нас и ни дава радост и веселие. И имената ли са записани в книгата на живота. И един ден ще бъдем там, където е Той. Брат Минко, това е кръвта на нашия Господ Исус Христос. Пролята за теб на кръста, на Голгота. Беше бит и наранен нашия Господ Исус Христос. Тук дякон Тони ни чете Словото, чете ни това как трябва да вземаме Господна вечеря. Наистина уникално време в Божието присъствие. Няма да умре, а ще живее вечно. Един ден в Царството на Бога ще бъдем всички заедно. Вземи, пи и участвай в страданията на Господа. Живот Божия в изобилие. Алелуя! Боже, благодаря. Всички. Алелуя! Алелуя! Слава на Бога, бе! Слава на Бога!